Днес ще ви покажем, просто днеска ще сме на лек шопинг, за да се направим enchanting room, както викам аз. Зато и трябва да си купим малко материали, както видите, това е спална. Сега се насочим към шопа, айде си, Мони. Айде, Алекс, поне светни лампите, ли? Сега не да им показваме екстри. Аз ще купя обсидиан. Добре, аз взема букшелф. Сколко да взема стака? 2. Ще да си украсим къщата. Оле, майко. Готово взех. Друго нещо да си купим. Май не. Искаш ли да си вземем глоустоун, да сложим там да е светло? Да, не. Айде, аз ще взема глоустоун. Добре. Сега за малко ще паузираме клипа, за да си отидем в къщата. И готово. Вече сме в нашата къща. Да. Мони, я служи на земята в къщата един букшелф да го разбия. Защо ти? Къв той е Симеон само. Преди да знам. Чакай го щупа. Цвета. И сега да направя. Да му кажем ямоката да се махне. Абе, оставай го сега, не ми пречи. Дай. Той не ми пречи. Сега как се правиш това? С 2 диаманта и с една книга? Да, оцелил го. Добре. Сега къде ще го правим? В ето сега няма нищо. О, какво ми пишат, бе? Аз ще напиша... Видят клипчето, че си на основа е там. Пускам. Къде ще слагаш, къде ще правим... Мисля, тука. Я ми дай малко букшелф. Да. Дай ми малко. Къде си? Добре, те един стак ще да. Добре. Само да го оформя. От 63 ми даде. Я направи врата през това време. Добре. Чакай. Много не ми се правя майче. Извиняйте за ехото, ама. Ето. Опа. Сега се сетя как се правеше врата. Чакайте да видим на кой... не трябваше да го правя на толкова с голям левел, ама... Да, 8-16. Оставяме го тъй, няма го дигаме. О, Боже. Забравя съм как ставаше врата, я кажи как. Наистина, с 6 дърво, бе. Оле, да, чак сега се сетих. Глей, старите хора забравят. На 13 години стар. И табелка ще сложа. То в честа трябва да има. Да. Ма не, аз няма го дигам, тъй че... И що? Защото да има по-слаб левел, да не е до 30 само. Айде сега бе, дигни го. Няма мой се енчантваме нищо, да ще вземе XP. Добре, айде. Те убивате зоната. Няма в честа табелки. Не знам, трябва да има. Няма те се свършили, напред. Ела ти дам поръчки, ако нямаш. Имам всичко. Къде да сложим после глоустоуна? Ще видим. Опа. Така. Глоустоун. Кой левел стана? Пак е 30 левел. Има и по-слабичък. Аз заключи и масата. Служи и табела и на нея. Чакай сега. Не ми е много удобно. Дай малко глоустоун. Чакай. Добре. Алекс, как ще дигаме левел, като аз съм нулевия левел? Не знам. Ще ходим се бием зомбита. Дръж.
Стига. Ай, сега като ходим, аз сега ще се оставя всичко и ще ходим да се бим малко с зомбите. Има ли... Чакай, ще видим, има ли LARP Mob Arena. Май не. Да я виж. LARP. Няма. Да, ми... Оф, еми ще търсим това гледка колко зомбите има където е там. H100. Може само той да е клипа. Да, Малко. може само това да е пети епизод. Еми да. Ама не, чакай да довърша, че толкова скратък пети епизод. Не сме правили за. 5 минути. Да, 5 минути. Колко сме богати, просто нямам думи. А може докато не станат 10 минути да половим риба. О, да бе, о боже, да, чакай да взема въдицата. Аз се сетих. Така. Къде да застана да ловя риба? Не знам. Тъй е готово. Не е готово. О, все имам да чакам. Молете се да имам и стъкло. Оле, тази риба нещо не иска да кълве. Шаклави. Да, но. Няма ми повече стъкло. Чакай, я ще ловя риба. Къде е, бе? Кълве, ладно мене, ако искаш. Аз съм хванал там преди 2. Чакай, не мога фърля. Чакаме се. Охо! Залови ли една вече, бе? Не. Ще да кажа така добър рибар ли си? Аз ще да някъде другаде. Аз да някъде... Не. Ще да малко по-нататък по пътя. Много ми заби. Ей тука. Имаш ли храна в себе си? Да. После ми дай малко. Ела, като ми се удължи и. Я дай малко. Стига, бе. О, чакай. Чуф. Нещо не иска да се лови рибата. Ами нещо, да. Много тъпо. Да си бяхме направили едно столче. И те ще умалим да стоим. Добре, няма ловим риба. Напълно се отказвам. И аз. Тук нещо май няма много риба. Виж, честа има 2. За 3 минути хванах. Има си късмет. Това е с буквами, Алекс. Да, само си оставя работите в честа. Добре. Чакай. Ела отпред. Да. Ти бая, какво остана си купил? Нали? Така, идвам отпред. Чакай, не мога да излизам през тези тесните врати, бе. Така. Това беше от нас. Алекс 00 и Монито. До следващия път. Чао от нас. Чао.